Здравейте с новините по света и у нас. Още 18 720 дози от ваксината на Pfizer и BioNTech вече са в страната. Пратката, която пристигна днес, е около половината от заявените 35 000 дози, които трябваше да бъдат доставени. Главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев прогнозира, че при тези темпове на имунизиране и одобрение на още препарати се очаква масовото ваксиниране да започне през април. Само тази доставка сега е съкратена на половина. От тук нататък ние влизаме в график, а очакваме, че в втората половина на февруари, март, дори ще получим компенсация с по-големи от вече договорените доставки. Ако тогава пък получи разрешение вече и ваксината на AstraZeneca, която очаквам да се случи, броя на ваксините, с които разполагаме, ще бъде много по-голям. Очакваме следващата седмица от Moderna количества, около 4000, след което в началото на месец февруари очакваме 35 000 от Pfizer. В средата на месец февруари също ще има следваща доставка на Pfizer, като информацията, която имаме към момента е, че тази, която ще бъде в средата на февруари, ще компенсира и половината количество, което не получаваме днес. Обмисля се ресторантите да бъдат отворени при 50% от капацитета си, но при строги противоепидемични мерки, заяви в денят започва министърът на туризма Марияна Николова. Тя коментира и случаите от последните дни, при които няколко заведения работеха въпреки забраната на министъра. Николова определи това като петно за бранша. А Емил Коларов от Сдружението на заведенията заяви, че от бранша се възприемат като изкупителна жертва. Те заплашиха, че може да отворят в знак на протест, защото обещанията към тях не са изпълнени. Обещанието беше, че на 1 февруари всичко ще се отвори. Чуваме така слухове, дано да не са верни, че това отново няма да се случи. А какви обещания ни бяха дадени, знаете много добре. То не само на нас, а на всички затворени бизнеси. Имаше гласувани компенсации, които бяха одобрени, доколкото ние знаеме, от Европейския съюз. В един момент се оказва, че ние трябва да чакаме все пак отново нотификация за получаване на тези компенсации. Нищо чудно да се стигне от там, да решат да се отворят всички обекти по примера на Италия. Предложенията са внесени в Министерството на туризма, а те са постепенно да има отклаване на мерките и по отношение на ресторантьорския бранш. Разбира се, няколко са вариантите, но пак казвам, тези варианти биха били целесообразни за осъждане само и единствено при тенденции, които позволяват това. 50% от капацитета също на ресторантите. Има предложение за предварителна резервация в самото заведение, но не всички заведения позволяват такава резервация. Спазване, разбира се, на дистанция 1,5 метра от отстояние на масите, пълна дезинфекция. За заведенията за развлечения такава дискусия не е провеждана към този етап. От днес учениците от 5 до 12 клас се връщат в училище, но само за практическо обучение и изпити. Разрешават се и някои практически занимания и изпити във висшите училища, които не могат да бъдат проведени дистанционно. Обучението ще се случва при строги мерки срещу заразата. Остава изискването за задължително носене на маски в час, обясни в ефира на Денят започва заместник министъра на образованието Таня Михайлова. Тя каза, че се обсъжда вариантът първо учениците от 7 и 12 клас да се върнат в училище на 4 февруари. На този етап, с оглед на епидемичната обстановка, никак не е изключен вариант. Обмислим това да има редуване, т.е. да бъдат в училище, после пак да бъдат в електронна среда, но пак казвам, много е важно да запазим наистина на ситуацията, която е в момента, защото виждаме едно понижаване на стойностите в епидемичната обстановка. В световен мащаб броят на заразените с COVID-19 е над 95 милиона души. Здравната система на Португалия е пред срив заради огромния брой болни. От днес във Великобритания действат строги правила. Всеки, който влиза в страната, трябва да покаже отрицателен за COVID-19 тест. Франция започва имунизирането на хора над 75 години. В Русия започва масова вакцинация. Учениците от всички възрасти се връщат в класните стаи. Италия обмисля отварянето на ски курортите, въпреки че вчера три региони бяха обявени за червени зони заради пореден пик на заразата. В Гърция вероятно ще има частично облекчаване на карантинните мерки,
А в Амстердам полицията разпръсна неразрешена демонстрация срещу COVID-мерките. Бяха използвани водни оръдия, в инициативата са участвали около 2000 души. Задържани са повече от 100. Строгата карантина в страната е удължена до 9 февруари. Спорадични протести пред сградите на местните власти в няколко американски щата. Въпреки подсилената охрана пред капитолите в Тексас, Орегон, Мичиган, Охайо се проведоха демонстрации. Някои от участниците носеха оръжие. По данни на ФБР са възможни протести, както преди встъпването в длъжност на Джо Байден, така и в деня на официалната церемония на 20 януари, на която БНТ ще ви направи съпричастни. Драконовски са мерките за сигурност и във Вашингтон. Там са разположени около 25 000 военни от Националната гвардия. Служителите на реда в сградата на Конгреса са получили походни легла, след като се появиха кадри как спят по пода. По данни на местни медии, на 19 януари Доналд Тръмп ще помилва около 100 души. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А кога ни очаква затопляне на времето, ще разберете след малко от Владимир Ковачев. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на БНТ. Поредно мразовито утро у нас. В много райони е в сила предупреждение от първа степен, код жълто, за много ниски минимални температури в цялата страна отрицателни, на места под минус 10 градуса. Максималните обаче слабо ще се повишат в сравнение с вчера и ще са между минус 3 и 2 градуса, в София около минус 3. Ще преобладава слънчево време с повече облаци в североизточните райони от страната. Ще духа слаб, в Дунавската равнина и пред Балкана умерен северозападен вятър. В планините за пореден ден ще бъде много студено. Максималните температури по високите върхове ще бъдат около минус 17, минус 18 градуса, а в комбинация с силния северозападен вятър усещането ще е за още по-студено действителното време. Облачността ще намалява до предимно слънчево, но в близките часове по високите части на масивите от Западна България все още ще прехвърча сняг. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!